Здравейте! Тема на този филм за обучение са средствата за комуникация. Те са достъпни от лентата за навигация на личния профил или от раздел Комуникации в началната му страница. Трите възможни опции са лични съобщения, форум и чат. Личните съобщения се изпращат между потребителите или група от потребители на системата. Получените от вас съобщения можете да преглеждате в раздел Входяща кутия, а изходящите в раздел Изпратени. Съобщенията могат да се филтрират по имейл адрес, както и да се сортират по относно, подател, дата на получаване и дата на изпращане. За изтриването на съобщение е необходимо то да бъде маркирано с отметка, след което чрез бутон Изтриване се прехвърля в раздел Кошче. За писане на съобщение служи бутона Ново съобщение, който се намира до бутон Изтриване. Формата за изпращане на лично съобщение предоставя възможност да се избере за получател група от потребители, а също така и отделен потребител чрез посочване на имейл. Текстовият редактор позволява използването на набор от шрифтове с различни размери, удебелявания и подравнявания, а също така има и опция за прикачване на един или повече файлове. След попълване на полетата, с натискането на бутон Изпрати, съобщението достига до избраните потребители. Опцията Чат отваря в нов прозорец система за личен и групов чат. В десния край на прозореца се намира лентата с потребители и канали, вляво от нея е прозорецът с съобщения, а под тях полето за ново съобщение. Изпращането на съобщение става чрез бутона Пращане или натискане на Enter от клавиатурата. Опцията Форум отваря в нов прозорец Потребителски форум, в чието раздели могат да се отварят нови дискусии или да се коментира по вече съществуващи.